Заради това се надяваме, че сега, внасяйки този законопроект, всички парламентарни групи ще подкрепят. Обръщам внимание, че става въпрос за около 100 000 български граждани с увредени слухови и говорни възможности. Имахме съответните срещи с представители на тази общност и смятаме, че Министерство на вътрешните работи е напълно в състояние да направят всичко необходимо и достъпно, да намерят техническите възможности за решаването на този въпрос. Ние правихме съответните изчисления с експерти и те са на мнение, че за осигуряването на този достъп и на тази услуга от бюджета са необходими около 150 000 лева.